Може би се чувстваш заклещен в ситуация, в която клиентите са малко, напредъка в твоята терапевтична практика изглежда невъзможен. Истината е, че можеш да надраснеш всичко, ако вярваш, че можеш да надраснеш всичко. Едва ли обаче ще постигнеш това, което искаш, докато се фокусираш върху успехите на другите специалисти в твоята ниша или върху негативните коментари, които чуваш по своя адрес. За да промениш резултатите, които си виждал до момента, трябва да осъзнаеш какво те спира. Това могат да бъдат страхове, липса на увереност, неефективни стратегии. Създай си нова визия. Как би изглеждала практиката ти, ако имаше всичко това, което искаш като вътрешен ресурс? Ако си готов наистина да надраснеш сегашните си обстоятелства, като се освободиш от вътрешни спирачки и придобиеш ресурси и умения, които са ти необходими, заповядай на нашия workshop от Хоби в бизнес. Ще ти покажем защо е важно всеки ден да работиш върху вътрешната си нагласа и как да го направиш.